От малък живеех в едно училище и още от много малък не обичах да ходя в детска градина, защото исках да уча. Даже ме наказваха, защото бягах от детската градина. Баща ми се забавляваше, като дойдаха гости, ме слагаше на един стол да се изправя и питаше какъв искаш да станеш. И аз казах твърдо авиатора. Защо ще станеш авиатор? Ами за да бомбардирам детската градина. Значи въобще, още от малък тръгнах на училище, се разбрахме, живеехме в двора на училище, разбрахме много рано да тръгна, без да съм официално ученик, но така се научих много отрано да чета. Само една книга беше в нас, нося гордо под мишцата на всички, заявявах, че на тази възраст мога да чета все едно. Но нищо не разбирах от книгата, защото беше написано от някой си Чичко Карл Маркс. Когато се преместихме вече извън училището в наша къща, нямаше електричество, четех на газена ламба, баща ми ме наказваше, духаше свеща на ламбата, аз под одеялото четех с фенерче и затова съм сега в това положение да съм незрящ. Като бях млад, един приятел ме запита, като носиш такива огромни лупи, ако ослепееш, какво ще правиш? Внимай какво си пожелаеш. И аз си пожелах непредпазливо да пиша поезия, стихове. Той каза ми, как ако не виждаш, ще ги пишеш? Ми казвам, ще ги пиша на ум. Издаването на първа книга предизвиква в автора една еуфория и започнах наистина много да творя. Колкото повече не виждах, повече писах на ум. И много странно, просто както на таблото на Централна гара се сменяха непрекъснато редовете, като го наблюдава човек, така на ум, докато не се запишеше стихотворените, непрекъснато се въртяха нови варианти, това, и когато се прибирах вкъщи, моята дъщеря, която присъства тук Невена, след като го запишеше, той изчезваше от съзнанието, идваше второ и така започнах да пиша действително, както си пожелах от миналото, на ум. Тук има един магазин за козметика, в който работи един човек. Минавайки там, винаги го поздравях, здравейте, комшо, той же отговаряше. Постепенно станахме приятели. Този човек се казва Реджеп. Каза, защо не донесеш да сложим на рафтове последната твоя книга, като излезе от една поредица Любов и още нещо. И най-важното, че този човек ми продава, вече 35 книги ми продал и не ми е взел нито един лев за комисионна, въпреки моето настояване. И този човек започва да ми помага по най-различни начини, поводи. Той каза, че познава един човек, който би ми помогнал, ако аз желая. Аз казах, да, разбира се. Той тогава доведе Лео Кадели. Аз бях поразен първа, не очаквах, че това е възможно. Толкова добрина и човечност и отношение към хората. И второ, мислех, че за толкова кратък период не може да бъде направено всичко. Непрекъснато се изненадвах, защото аз като не виждам, отивам примерно в кухнята, търса, няма нищо. Не, че той каза, всичко старо ще изчезне, всичко ще бъде заменено с ново. Може би звучи странно, но, например, от гледна точка на кръщаването на хората, ги кръщават като бебета, нали така? Никой не ги пита. Аз имах такава разбиране, че като остана на възраст, когато съм готов за това, искам отново да бъда кръстен в същата религия, нали? Но по мое желание. И така, че се осъществи едно кръщение в дома на
бъдещата ми кръстница. В банята беше много интересно, след приятели. След този момент започнаха да стават чудеса, които, нали, сякаш ми помагаше някаква сила, но тази сила в края на краищата доби едно точно име. Един вълшебник, който се оказа Лео Кадили. Живота ми протече и с трагични моменти. След като съпругата ми си отиде, аз си бех тръгнал след нея, но до мен застанаха приятелите, не ми разрешиха да отида там, където никой не се връща. И тогава разбрах нещо много важно. Без много неща може в живота, но без приятели не. Без добри хора около тебе също. Така че хора, има добри хора на този свят, просто трябва да ги срещнем. Да бъдем на щрек, да ги видиме, да ги усетиме, да ги чуеме, да ги разбереме. Това ще направи живота, може да преобърне живота ни, така че трябва да се пристъпва с вяра към доброто и то ще дойде. За да ядете тримата с Нели. Тук имаш един стол, зад него ще един. Масата е достатъчно голяма. Да. И сложихме нова лампа, много повече свети. Не знам дали успяваш да виждаш нещо. Да. Много ти благодаря. Много ти благодаря. И аз ти благодаря. Просто се случи едно чудо. Аз като разказвам за тебе, казвам, ето, хора стават чудеса. Живи здраве да си.